От трибуната на Народното събрание народният представител от политическа партия Атака Павел Шопов зададе въпрос на министърът на финансите Владислав Горанов. Дали гарантира лично, че българските граждани и техните спестявания няма да пострадат от преминаването от лев към евро? Това се случи в рамките на петъчния парламентарен контрол. Гарантирате ли вие лично, като добър макроекономист и финансов министър, че българските граждани, техните спестявания няма да пострадат от преминаването от лев към евро? Това е основният въпрос, който вълнува българите. Другите неща, които се излагат като доводи в полза, са абстрактни, твърде неопределени. На този въпрос отговорете конкретно, моля. Няма абсолютно никаква заплаха за спестяванията на българските граждани, защото в момента ние сме с фиксиран валутен курс на лева спрямо еврото по силата на действащия валутен борд и България ще излезе от валутния борд само и когато влезе в еврозоната, и то само с курс 1,95583, курс с който Германия се присъедини към еврото. Припомняме, че още на 20 януари от трибуната на Народното събрание Павел Шопов от Атака заяви, че е редно да попитаме народа с референдум дали иска да се откаже от националната си валута и да я замени с еврото. Днес той го подчерта отново. Направете референдум. Това е най-добрата форма български народ да бъде убеден, да има дебат. Това е моята препоръка. Това е нещото, за което ние от Атака ще пледираме за в бъдеще –